по-голямо да се обърнеш, защото цялата му тебе се отзаде. Сам няма. Добре се смислиш. Бавно, внимателно. Do it nice and slow, send it. Nice and slow? Не, дарай в дялко става nice and slow. Не си стоим тук като печели. Смисъл, не си мърдам назад. И пак опря. И пак опря. И няма да слушам повече. Няма nice and slow. Газ това е. Откъде си тя с бабуня? Да, ама той показва майсторство, че може да се работи с клъче на такъв... Ема аз не, точно обратното, защото аз трябваше да... Очаквах, че ще издрапа между другото, ама много и дойде. Ма ние след повече биха се смъкнали надолу. Как правят? Ема... Знаеш, що не се смъкнах надолу? Защото да си махил асист. Автоматично ми държи спирачката. И между другото не мога да го изключа. Защо направи впечатление? Не. Това е газ. Снимайте някой. Добре, ще така и снимай Да, и аз като отворя той и вече няма нищо какво да снимаш. Да, айно. Сега ще го държа на такова. На стендбай. Стендбай просто. Само да го... По принцип на тази камера се вижда яко, защото ти виждаш, че те няма нищо и изведнъж се виждаш само небе. Да, ама не мога да прецениш наклона. Да, ама той... По принцип. Тук сега би трябвало те отстрани, да мога да ги снеш, където се качат. Чакай. Цялата пошука ще така сега. Майка моя. Виж какво става. Качи се.
принцип на моя телефон, сега сетих, между другото, като направих видеото, имам такъв формат 24. Като на филм да го гледаш. Да, бе, той е хубаво. Не, няма те. Има го. Няма как да го има iPhone, защото Android го има. Окей. Тук то съобщение го гледах напред, къде ако беше тук пред мене по някаква причина спрял. Сай. Бурro. Правилно се обърна на мексиканеца по-ненавик в това недове ми чисто колата. Има мексиканец за чисто коли? Ами, той се ми звъни за камиони, такова. Аз един път го извиках за надялото Мерцедеса тогава. И той всеки път, на месеца веднъж, два пъти се ми пише: Brother, car for cleaning, truck for cleaning, anything for cleaning. Колко взима на камион? На камион не знам, мисля, че беше към 80 кинта, 90 кинта, нещо от сорта. Аз не знам колко там на българите плащат тия неща, ама той беше, Боби Дибора го беше докарал. Ама понеже знам, че чистеше и коли, разбираш, и аз зато и тогава... Колко взима на кола? 60 кинта ми взе тогава за надялото Мерцедес. Доста добре се справи, не е перфектно, ама... Кой ти кае? И къде ти е чисти на място? Да, на място. В смисъл, може си на работа, ето да ти чисти. Да. Те са контузиш, добре ли си? Аз съм окей, това нищо не е. Оля ли са? Да. Сори. Нищо. Очаквай, че те ще се задълбани. Малко просто. Отзад е на пейпъртала, сега като излезем. Не, защото ти си дал като ти смисъл, аз не показа гащите. Сега ще спрем тук. Мога да видиш за пиене, да видим магиас. Некъде. Няма ли сенчица къде да спрем? По принцип е там където е линейката. Да. Искам тук по-близко. Тук те. Ти си взели ли единици мръсне? Взели. Тук е те. И ти от ударение на мой съм се натикал. Цяко толкова.